4-2 Монтана спечели дербито на Северозапада срещу Ботев Враца. След попадения на Кондев и Едуардо през първото полувреме, гостите поведоха с 2-0. Веднага след почивката обаче Ботев изравни с 2 бързи гола на Траянов и Данчев. Но триумфът на домакините бе краткотраен. В 63-та минута гостите се възползваха от грешка в защитата на Врачани и Сандански бе точен за 3-2. Няколко минути по-късно с второто си попадение Луис Едуардо оформи крайния резултат. Веднага след четвъртата поредна загуба на Ботев, старши треньорът Сашо Ангелов обяви, че подава оставка и напуска поста си.